Уважаеми зрители, следващия ни гост е първият българин участва в легендарното състезание 24 часа Ле Ман. Участва в Формула 2, има десетки подиуми, а влиза в автомобилизма чак на 33 годишна възраст. Синът му Лео обаче се качва на картинг едва на 9. Преди година, а вече може да се похвали с победи. Посрещаме сини баща шампиони Пламен и Лео Кралеви. Добре сте ни дошли. Благодаря. Лео, честито. Всъщност само ти преди седмица спечели, мисля, че ето тази купа, Рио купа. Да, тая. Как се чувстваш? Чувствам се добре. Добре се чувстваш? Да. Трудно ли беше да спечелиш тази купа? Не чак толкова трудно, защото на квалификацията ми направих pole position. Всъщност, понеже баба гледа, я кажи какво е pole position, че баба не знае. Pole position е като най-отпред, първо място. Тоест има квалификация за време и печелиш pole position и отиваш на първо място. Да. Това не е ли малко по-голямо напрежение, когато си на pole position? Някак другите състезатели знаят, че ти си вече добър. Като не чак толкова напрежение. Само старта е малко напрежение и после всичко се прави. И после всичко, като се отприщи. После всичко става лесно. Да. Гордееш се с него, предполагам, но виж как без напрежение говори. Няма... Ами много се гордея с него. Аз самия знам колко е трудно и какъв стрес е. Най-вече най-големият проблем за тези малки деца е стреса и особено когато спечели на pole position, той беше много така развълнуван. Но аз му казах това, което на мен ми казаха, когато за първи път спечелих pole position, че спокойно никой не очаква от тебе да спечелиш. И аз точно това направих, нали? И така се случи и с него, защото трябва да му кажеш нещо, което да свали напрежението. Без очаквания. Да, може би. Да. Невероятно е това. И само от една година е в автомобилизма и 3 купи. Ами ние доста закъсняхме с началото, защото въобще в интерес на истината не сме имали планове той да се развива в този спорт. Всичко стана така съвсем, както се казва, натурално и майка му го записа на картинг в мола и той просто, за разлика от всички други спортове, с които опитвахме, това е единственото нещо, което ходеше с огромно желание. Изкара курсове. След курсовете продължи да иска да ходи и аз не съм се интересувал, дори никога не съм го насочвал или не съм държал да се занимавам с този спорт. Това е важно уточнение, защото много хора нали, ще кажат, баща му, нали, в автомобилизма, виж какви постижения има, нормално е той да тръгне по неговите стъпки. Ами аз много съм внимавал защото всеки един спортист има неща, които не е постигнал, така да се каже, може би да се каже дори комплекси. И е много лошо да се прехвърлят върху децата болните амбиции на родителите. И винаги много съм се пазил от това нещо. Просто му търсехме таланта в спорта, защото спортът е много хубаво за децата и той има изключително много енергия. Търсехме кой спорт е за него. Опитахме тенис, борба, футбол и докато не стигна до мола и до картинг пистата, на която го записа, пак повтарям, майка му, не аз. Лео, кое най-много ти харесва на пистата? На пистата изпреварванията най-много ми харесват. Значи да не почваш от pole position. Ти е направо най-отзад, за да можеш да ги изпреварваш. Най-отзад имаш малък шанс да станеш първи. Това е проблема. Всъщност, ти каза, че децата започват на 4, 5, 6 годишна възраст обикновено, а той започва на 9. Какви са ти наблюденията, другите родители, които идват на пистите? Ами, ние се насочихме директно към Италия, защото първо, когато взехме решението да кара сериозно, а това се случи, той постави на пистата ми каза майка му, че е поставил рекорд и вече един месец никой не може да го подобри, нали? Неговите си там най-малките картинги. Да. И аз тогава помислих, че все пак може би наистина трябва да му дам този шанс, който нали, аз не съм имал, за да започна на тези години и че някой ден може да му обвини, че не съм му го дал при положение, че има такова желание. И понеже го познавам този спорт, знам колко е трудно, през какво трябва да премине човек, какви изпитания го очакват и каква саможертва е, му обясних всичко, поговорихме семейно, аз, той, майка му.
той разбра колко лишения ще има, колко ще е трудно. Това не е спорт, който отиваш и го практикуваш в една зала или един стадион всеки ден. Това е спорт, който е свързан с непрекъснати пътувания на различни писти. Валите дъжд, слънце, страшно много време отнема. Много енергия, има много страдание, смисъл много неуспехи. Отначало са само неуспехи. И пътят е много дълъг и труден въобще, за да постигнеш нещо. И така постигнахме нещо като дил с него. Ако той дава всичко от себе си, аз да дам всичко от себе си да му помогна, защото все пак това е и спорт, който изисква и финанси, и време на родители, пълен ангажимент. Предполагам, като даваш всичко от себе си, той... Колко си? На 10? Да. На 10. Тук що ги навърши. Тук що? Да. Ходиш и на училище и там трябва да даваш всичко от себе си. Как ги съчетаваш нещата? Точно там ги е много трудно и... Ту трябва да учи, ту трябва да караме и да. Къде пишеш домашни? Ако нямам време вкъщи, в котелната тая, когато съм свършил да карам. Какво свършиш да караш и взимаш си купата и изведнъж чакате тук малко по математика ни. Не е така, не е така. Той има един ден и като свободни тренировки и след деня се прибираме в хотелната стая и там си ги пиша. А колко често ходиш до Италия? Много често. Колко време прекарвате? Да. Ами, значи за миналата година бяха над 100 дни, тая ще е 120 дни, той ще е на пистите. Говориме, че дори по някакъв път той трябва предишния ден да пътува. Много е. Аз лично, понеже нали, така, работа, глава съм на семейство голямо, нямам тая възможност, непрекъснато съм с него, но хода за състезанията, ходиме с майка му. И слава Богу, един мой близък приятел, който през цялата ми кариера ме е съпътствал всичките ми състезания по ангажимента и той го придружава за всички тренировки, тестове. Те са си отделно, ние с майка му ходим и като зрители беше отначало идеята, после не е баш така, не стана точно така, но както и да е. А защо в Италия? Защото там е много конкурентен спорт. Това е късно начало. Дори края на 8-9 години е сравнително късно начало. Значи, това, че почват от 4-5 години децата да карат леко, това, да кажем, не се брои. Но повечето, които така са тръгнали да правят сериозна кариера в този спорт, започват от 7. 7-8 вече отиват на международно ниво. И ние трябваше да прескочим всички фази и да отидем директно в Италия, без никакъв опит на международното ниво, където значи това са пистите и това е местото, където всичките пилоти от целия свят задължително минават оттам, през тези писти и през Италия. Всички пилоти, няма пилот, който да е бил във Формула 1, който да не е минал по тия писти. Това да се каже, така да се каже, е меката на този спорт. Също там са минали Мика Хакинен, Кими Райконен. Не. Абсолютно всички пилоти, в абсолютно всички серии от Формула, от всяко кътче на света минават оттам, през тези прочути писти. Не случайно споменах тези именити финландци. Децата им също се състезават дори с Лео. Познаваш се с тях, предполагам? Не. Само ги изпреварваш. Да. Ето, примерно, при тях няма ли такова напрежение? Бащите им са световни. Беше голяма изненада за нас. Той още от първото си, така се случи, че още от първия си тест на пистата беше с... даже има снимка с Райконен и с сина му. С Мика Хакинен и с сина му също карат заедно. Нивото е много високо. В някои състезания, защото много деца се записват, накрая за последната фаза от състезанието остават 36, толкова е капацитета на пистата. От 36 деца има 24 националности. Всичките деца са в рамките на една секунда. Конкуренцията е убийствена и за него отначало, като го хвърлихме в това нещо без никаква подготовка, без да е кара в България на външни писти, беше много голям стрес, но това беше начина. А той кога осъзна за твоите успехи? Не знам дали е осъзнал и ние не считаме, че аз имам кой знае какви успехи. За мен по-важно са неговите успехи и мисля, че това, което той прави на тази възраст е по-голям успех от много неща, които аз съм направил. Казвам го, защото отстрани, като гледам
за мен ти имаш успеха и за много хора. Да, не обичаш много да говориш за твоите успехи. Имаш една невероятна скромност, която проявяваш, но въпреки всичко и си първият българин, който е 24 часа на Люман. Това е легендарно. Да, това е доста така сериозно изпитание. Ами аз така амбициозни цели винаги съм си поставил и сега му ги прехвърлям и на него, но като се занимаваш с нещо, трябва да се целиш на върха, нали, да даваш всичко от себе си. Това е моето разбиране. А как съчетаваш бизнеса и състезателната кариера? Как си съчетавал? В миналото или сега? Защото сега да се окаже, че съм и по-ангажиран. Ами, много е трудно. Аз никога не съм имал комфорта някой да ми менажира изцяло състезателната кариера. Аз съм фокусиран върху това да не мисля за менеджерската, финансовата, логистичната част от нещата. Освен това, нали, дори когато съм състезал, винаги съм бил глава на семейство, за което аз съм се грижил. Бизнес, хора, които работят за мен. Така че в това отношение ми беше много трудно, защото увеличаваше ми се напрежението. Опитвах се да си изключвам телефона. Въобще, когато съм на такъв състезателен евент. Но в крайна сметка това дава много повече напрежение и разсейвате. Я просто си представям концентрацията, която се изисква на пистата и изведнъж някакви бизнес предложения, които трябва да обмисляш. Как се взима? Те дори не е бизнес предложения, те дори са по-натоварващи текущите неща, оперативните. Лео, сега какво предстои? Предстои едно състезание на рок, шампионата на Сетелаги. Чакаме пак да вземеш една купа, да дойдеш да ни разкажеш. Добре, а инциденти случват ли се? Предполагам, се случват. Аз като съм бил малък и съм гледал Формула 1, постоянно виждам някакви катастрофи, гуми, които се търкалят по пистата. Ти имал ли си инциденти? Да, имах една много тежка. Какво се случи? Преобърна се през глава това пъти. Какво? Преобърна се през глава 2 пъти? Да, с картинга. Ти беше ли на пистата? Бяхме и аз и майка му и сърцето ми се связ. За мен никога не съм се страхувал, докато съм карал, но да ти мине през главата какво направиш, ще си претрепаш детето с тия глупости, нали? Защото ние сме родители, те са малки. Тези картинги развиват 100 км в час. Те са малки, но са изключително неразумни и смисъл дори доста агресивни в карането. И това са доста картинги, които са децата с изключително изравнени възможности. Това е най-тежкият инцидент в картинга. Преобръщане през глава. Винаги има по 2 линейки на пистата. Много е тежко да видиш едно детенце, да го изнасят с носилка, да го качат в линейка, да не знаеш какво се е случило, защото след такъв инцидент обикновено те са замаяни, изпотрошени целите. Смисъл, дори да няма строшени кости, всичко ги боли, нали? Не искам да си представям какво в главите на родителите. Как имаше ли след това, беше ли по-плах на пистата? Да. Да, бях много плах, защото не исках отново да се случи. Но го преодоля? Да. Това беше доста трудно да го преодолеем. Аз трябваше да му дам една инструкция, която изключително върви срещу мен и моята същност, нали, в смисъл като родител. Но просто му казах, че и само това си повтаряхме. В момента, в който настигне някой, трябва да го атакува. Без да се замисля. Какво ще стане? Дали ще се ударят? Дали няма да се ударят? Трябва да го атакува. И така известно време само с тази инструкция, с никакви други инструкции нямаше. Работехме, докато не премина това нещо и не си върна самоувереността. Защото в този спорт самочувствие, самоувереност е най-важно. Това е впечатляващо, което каза, нали, против родителството. Много е трудно, защото и той като ги няма толкова добри умения, още повече се притесняваш. И аз като човек, който го разбирам този спорт, съм наясно, че като предприемаш една маневра, която нямаш все още разбирането и умението толкова добре да я прецениш, рисковете са огромни. Но от друга страна трябваше да му го кажа, за да продължи развитието си, иначе просто трябваше да спреме да се занимаваме. А кои грешки не искаш той да допуска? Ами, много сме си говорили за нещата, примерно извън пистата и на пистата. Едно от първите неща, които съм му казал, нали, от моя опит, неща, които съм си анализирал в последствие, че човек като стане приятел с тези, с които се състезава в последствие и по някой път пренася това и на пистата от това отношение,
Аз съм страдал от това нещо и това първото нещо, което му казах, защото те децата извън пистата много бързо се сприятеляват. Съотборници има. В крайна сметка, като излезат на пистата, стават едва ли не врагове. Дори той по някой път така си казва, този ми е най-големия враг. Добре, това как влияе, примерно, ако твой приятел реши да те задмине или не знам... Да каже той как влияе. Не ми влияе много. Сега не, но като се развие приятелството, примерно, пускал ли си твой приятел, с който са се сприятелил да те изпреварили в някаква ситуация? Ами, на мене това ми коства на последното състезание от Европейския шампионат за туристически автомобили. Нали, като настройка отбора ни и въобще и като представяне бяхме много бързи и щях да взема 2 първи места, защото са 2 състезания. Но за едното състезание ме помоли мой така познат конкурент, който се бореше за шампионата, да спечели шампионата, ме помоли да не го изпреварвам, защото се бори за шампионата. И аз на едното състезание го спечелих, на второто го настигнах, но не го изпреварих. После какво се оказа? На първото състезание, което го спечелих, ми взеха купата заради някакво нарушение. И на второто състезание да финиширах втори, така че си тръгнах, при положение, бях там с абсолютна доминация, си тръгнах без нито една купа за първо место. Можеше. Можеше, да. Какви неща. Лео, много си готин. Пожелавам ти успех да ги размазваш на пистата и то само по спортна линия. Разбира се, чакаме те тук, когато станеш шампион на Формула 1, защото ти го пожелаваме това нещо. Благодаря. Успех ви пожелаваме. Благодаря, че бяхте наши гости. Уважаеми зрители,